Доскоро експерти смятаха, че една от сферите, които изкуственият интелект няма да засегне, е изкуството. Днес виждаме програми, които успешно имитират и пресъздават различни стилове в визуалното изкуство и музиката, като успяват да бъдат неразличими от гения на Моцарт или Моне. Мои гости са Благо Иванов, писател и кинокритик, и Ивайло Петров, фотограф и 3D-артист. Добър ден! Тук с софтуерни инженери, с най-различни учени, които се кълняха, че изкуството ще остане непокътнато, съответно и хората на изкуството, като незаменими. И наистина по-малко от година след тези разговори ние вече имаме нагледни примери за това, че очевидно първо нещата се развиват по-бързо, отколкото очаквахме, и второ и в неподозирани посоки. Точно така, да. То, това не е толкова тревожно за мен, това е по-скоро тревожно за хора като Иво, които наистина са професионално занимават с това все пак. Тревожно ли е? Много комплексен въпрос, честно казвам, в момента като отговор, защото от професионална гледна точка строго, ако говорим, аз абсолютно смятам, че тази технология не е инструмент, както много хора си мислят, че е, за създаване на изображения, тя е заместител на хората. Тя е малко като еквивалент по-скоро на механичните роботизирани ръце, нали, които са заместили работниците по точната линия, отговоря строго тази гледна точка на професионализма. Защото на практика начина, по който тези софтуери, нека ги наречем, те са по-скоро алгоритми, нали, и невронни мрежи, които правят тези изображения. Те всъщност са изключително ефективни в това, което създават, и го правят с така, как да кажа, темпове, интензитет, скорост и, нали, на, как да кажа, въобще начина, по който ги реализират тия неща, се случва толкова бързо, че човешкия мозък не може реално да се сравнява с тях. Да не говорим за времето, което изисква един труд. Това е отделно и точно така. Целият процес на създаване на изображения по принцип от професионална гледна точка е доста дълъг, доста ангажиращ, много хора, големи екипи от, нали, от участници, които създават нещо, някакъв сегмент от цялото. Било то стайлинг, било то грим, моделите, арт-директори и така нататък. Mm-hmm. Да кажем, ако си фотограф, този човек, който реализира изображението. В случая става дума за, на практика, софтуери, които са тренирани на базата на огромен обем, вече създавани в историята изображения, които те обаче не ги копират. Те не вземат части от тях, така че да сглобят нови изображения. Те просто познават това нещо от една страна какво е, и на базата на вербални задания, което е много важно да се подчертае, на базата на думички, които ние им казваме, те успяват да създадат нещо от нищото, едва ли не, от всъщност един компютърен шум буквално. Тоест ние им задаваме каква картина искаме. Mm-hmm. Например, голо момиче реже ябълки. Да. С ножица. Абсолютно. И получаваме виртуозно произведение на изкуството, така ли? Виртуозно е субективна категория, но по принцип абсолютно може да работят по начин, който е изумителен, даже скоро с един бизнес. Преди да дадете този пример, който искате, искам да информираме зрителите, че виждаме ваши работи, които са базирани на изкуствен интелект, нали така? Значи аз дори не гледам на тях като мои работи, честно казано, просто защото моето участие тук беше беше по-скоро концепцията в главата ми, нали, която аз имах и която исках да изразя. Оттам насетне аз просто му я написах като думички и визуализацията я направи изкуствения интелект. Като единствената ми намеса всъщност беше доработката на лицата, тъй като това още не е чак толкова свършено. Аз мога ли да направя същото в такъв случай? Абсолютно, ако решите да отделите достатъчно време, постоянство и малко разбирате как точно да му го зададете като текстово описание, което е елементарно умение, което се учи много бързо. Така, Благой, добър ден. Ами да, всъщност бях с него преди известно време с Иво в Рок кафене и реших да пробвам. Той ми показа, ето виж сега, дай да направим нещо. И аз създадох невероятни произведения на изкуството. Аз не мога да рисувам. Така че да, очевидно. Тоест, всичко много лесно можеш да се научиш как да работиш с такъв тип програма, софтуер или както и да се нарича. Сядаш на кафе, някой ти обяснява и ти вече генерираш изкуство. То това е ключовото. Все още има нужда от посредник, то е изкуствен интелект. Не, то всъщност какво е интелект, ако трябва някаква, нали, дефиниция. Това е тази наша способност, не само наша, съответно и очевидно на други единици, да получаваш, да обработваш и да прилагаш някаква информация, която е постъпила. А при изкуствен интелект имаш и съответно тази симулация или опит за имитация на невронна мрежа, която имаш и при човешкия мозък. Така че те са много сходни като модел и същевременно, като скорост на развитие, както каза Иво, нещата са космически различни. Това, което всъщност ние виждаме, тези
бих казал, повече от впечатляващи, плашещо впечатляващи неща. Добре, се случват, намираш ли нещо кичозно в тях? Извинявай, аз не разбирам. Прекъсваш ме. Се случват в последната една година. Тоест, това е софтуер, това е технология, която е ембрион все още. Само след 10-15 години това, което може би ще се случва, е, че най-вероятно няма да имаме нужда от Лев Толстой, за да прочетем продължението на Война и мир. И сега на въпроса ми, не ги ли намираш за малко кичозни? Това означава да ги намирам за кичозни. Ти разбираш, какво че... Какво би казал, ама чакай, критик? Чакай. Отговарям ти да е. Да. Това беше риторичен въпрос, Милена. Проблема е следния, че това, което виждаш в момента, е конкретното задание. Всъщност е океана цялото нещо. Твоето въображение и твоите концепции в главата, които имаш, са твоя лимит. Ивайло, твоето въображение, всъщност това ли си представяше? Два ключови момента, докато ви слушам с безкрайен интерес, за което благодаря. Искам да държим зрителите под напрежение и тези два елемента ще им ги издадем веднага след като ви представя нещо много интересно, защото изкуственият интелект се намесва и в модата. И сега ще видим заедно ревю в Хонг-Конг, където този изкуствен интелект, наречен Наида в случая, успява да пробие. Вижте. Модното ревю Fashion XI в Хонг-Конг представи дизайни, изработени от изкуствен интелект, които заслепиха публиката с извънземна визия. Шоуто постави в центъра на вниманието повече от 80 туалета от 14 дизайнери, всички от които са създадени с помощта на софтуера за изкуствен интелект AIDA. Той е разработен от докторанти и учени от базираната в Хонг-Конг лаборатория EdLab. Маскирани в монохромно синьо, облечени в дрехи, вариращи от пухени якета до полупрозрачни зрачни поли, моделите преминаха покрай критици и модни дизайнери. Целта на разработването на AIDA не е да се използва изкуствен интелект, който да замести дизайнерите. По-скоро си го представяме като помощен инструмент за моделиерите. Ето защо го наричаме AIDA, от думата помощ. Помощник на модните дизайнери. Той трябва да им помогне да работят заедно, докато не създадат окончателен вариант на колекция. Две ключови неща, Ивайло, казахте по темата. Да, първо кичозно, както казах, е субективна категория и не по никакъв начин не коментирам конкретните неща, защото реално ключовото тук беше, че това е интерпретация на реални биологични видове, които съществуват в България и са ендемични или близо до това. Това беше много важно, нали, като концепция, която аз имах в главата и която исках да визуализирам. Съответно, аз им зададох техните латински имена, за да може то да ги знае, понеже те наистина оперират на база, са тренирани на определени бази данни и се оказва, че присъстват. Те са всъщност... Айде да не ги избрявам, че ще стане дълго, но накратко казвам, това са цветя, които съществуват в България, които са интерпретирани във вид на футуристични материи и биомеханични костюми, които хората от бъдещето носят в планините, когато тия цветя вече отдавна са изчезнали. Да. Така че, ако приемем, че футуристичната мода, базирана на вече остарели в представите на хората цветя, които те обаче много ценят, е кичозна, значи е, не зная, това е субективно. Но това беше идеята тук, от една страна. От друга страна, всъщност, това е на практика, как да кажа, интерпретация на самия софтуер, на самия алгоритъм. Аз не съм си представял главата точно тези дрехи, когато го зададох. Имах обща визия, нали, обща посока, която беше вкоренена по-скоро в моите идеи за как изглежда потенциално една готина футуристична дреха, поставена в органична среда, каквато са натуралните планини, но до там, от там насетне, тези визии, които вие виждате, са интерпретирани от въпросния алгоритъм и е създал нещо, което не е еквивалентно на това, което беше моята представа. И това е много ключово, защото аз лично гледам на тези неща абсолютно като изкуство. Няма никаква дилема според мен. Строго субективното ми мнение, то е изкуство, то ни е интересно, то ни казва нещо, то ни вълнува по някакъв начин, кара ни да си задаваме въпроси, кара ни да мислим, кара ни да чувстваме. Съответно, то клика по всички възможни параграфи за на дефиницията изкуство. Но то не е моето непременно изкуство. Моето изкуство в кавички тук се ограничава до идеята ми. Оттам насетне целият процес на реализация, който всъщност беше изключително кратък, защото това е серия от близо 40 изображения общо, аз успях да ги направя в рамките на половин ден. Идеите стават по-важни от въображението, така ли да разбирам?
Това, което можем със сигурност да кажем, е, че няма никаква представа каква е посоката на това нещо. Тоест, след наистина след 10-15 години, аз не случайно споменах, че е война и мир, може би някой друг може да напише и този някой друг да не е човек. Това е, ние говорим конкретно в момента за визуално изкуство, но това важи за всякакво вид изкуство от тук насетне. Плашещо от една страна, от друга страна, може би е някакъв начин ние да се ориентираме към някаква нова форма на адаптация. Не съм сигурен, че е лошо. Смятам, че обаче страшно, ако не успеем добре да го възпитаме. Защото изкуственият интелект, независимо дали се е самоосъзнал или не, доколкото знаем, все още не е, макар че той може да го крие, той все още не може, дори да е осъзнат, не може да бъде автономен изцяло. Той има нужда от човека по един и друг начин, като някаква форма на поддръжка извън дигиталната сфера. Което обаче няма нищо общо с изкуството. Не? Не. Това, което искам да кажа, че на този етап, макар наистина това да не е непременно инструмент за рисуване, а ние, хората, да сме инструмент на този изкуствен интелект, все пак е някаква взаимовръзка между двете неща. Обезмисля ли този инструмент годините образование и труд, които хората на изкуството полагат, за да постигнат своите произведения, за да наложат името си, за да започнат да печелят парите си? Ако въпросът е към мен, отговорът му е доста дълъг. За съжаление, ще се опитам много накратко да го синтезирам. Аз смятам, това е строго субективното ми мнение, че ние буквално хванахме последната, края на опашката на ерата, която все още майсторите бяха възможни. Защото майсторството по принцип е продукт на големи, много концентрирани усилия, много силни усилия за големи периоди от време. С високо ниво на концентрация и високо ниво на посвещение. Ако гледаме строго от гледна точка на комерциалното приложение на тези изкуства, смятам, че тия софтуери директно го елиминират. Съответно, няма да има стимул финансов или пък по-скоро прагматичен, нека така го наречем, за хората наистина да отделят това въпросно време, за да го постигнат. И оттам насетне вече остава въпроса доколко ние наистина вярваме в нещо, доколко ние наистина искаме да направим нещо, бидейки сапиенси, бидейки извън това нещо, което ние създаваме, да бъде плод на авторските усилия, на нашата лична работа и така нататък, което вече е много труден и много дълъг въпрос. Лично аз смятам, че определено смисъл толкова ефективен и толкова революционен, защото той е инструмент като този, гарантирано ще намери много бързо, много масово разпространение из всички слоеве на обществото, по този начин разрушавайки до голяма степен много от социалните структури, които ние сме изградили под една форма или друга, тази на авторитетите, тази на майсторите, тази на хората, които наистина са на някакво място в обществото на базата на личните си усилия и така нататък. И така нататък. Благодаря ви. Този разговор наистина трябва да приключи си така нататък, защото предстоите първа да говорим на тази тема. А ние продължаваме веднага след рекламите с първото, второто място. Ще ви обясним каква е разликата между двете и защо и двете ни принадлежат на българския отбор по дебати, на световното първенство по дебати. Останете с нас.